рече мерси подобно. С тебе си говорим, но не се разбрахме. Стига си разслухвал с теб какви си бяхме. Двамата го знаем, беше само пробно. Как ме нарече мерси подобно? При да ми досаждаш и да се обаждаш и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибирам, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Спри да ми досаждаш и да се обаждаш и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибирам, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Някакъв от древно сровиш ми в нещата. Да не си подписал с мене в общината. Да съм ти момиче, няма да допусна. Все едно купона рано да напусна. Имам по-добра оферта, общо взето. Не, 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 не си за мен момчето. Не си за мен момчето. Да си живея. Как ме нарече мерси подобно? С тебе си говорим, но не се разбрахме. Стига си разслухвал с теб какви си бяхме. Двамата го знаем, беше само пробно. Как ме нарече мерси подобно? При да ми досаждаш и да се обаждаш и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибирам, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Да ми досаждаш и да се обаждаш и да ми се бърка с приз. Кой ще се прибирам, ти ли ще ми казваш? Ало, кой си ти? Да не си подписал с мене в общината. Да съм ти момиче, няма да допусна. Все едно купона рано да напусна. Имам по-добра оферта, общо взето. Не, не.